flat bench прес. Много важно е при това упражнение как ще леем на самата пейка. Трябва хубаво двете ramена да бъдат на пейката, лопатките да са равни, да залепнат до самата пейка, за да имаме максимална стабилност и предпазим рамената от травми. Лягаме, проверяваме хубаво да сме по средата на самата пейка, усещаме максимално стабилно, максимално навътре вкараме краката, стремим да направим максимално голям мост, който ще ни осигури допълнителна стабилност и повече сила, за да може да използваме пълния потенциал на гръдните мускули. Захвата е индивидуален за всеки, но винаги варира между най-външната точка е с показалеца на пръстения, а най-вътрешната точка е с потрето на пръстена. Лягаме, удобно стягаме цялото тяло, главата надолу, поемаме дълбоко въздух, вдигаме, изваждаме, издишваме въздуха, поемаме отново въздух и пускаме право надолу. Върху гърдите, избутваме и издишваме.